Заведе се всички от мен, аз съм Алекс Протекс. И днес ще записвам на играта ви чай в Фейсбук. Надявам се да ви хареса. До сега им запалих огън и сега им пълня и вода за съществили. Вече можеш да си свалиш вие чай на телефона. Мобилния. И има нови неща за Хелуин, защото се стигна до 3-4 час за Хелуин в вечер. Има хелуински огради, гробове, лампи. Не са добавени нови животни, което ме учудва, защото има прилепи за Хелуин и такива. Добавили са нови растения, като дърветата. Нови цветя. Нови орнаменти за Хелуин. Има нови пошанки за чудовища. Нови дрехи, вече можеш да се правиш на чудовище, на вампир, на дявол, на водно чудовище, на вещица, на мумия, на върколак, на човек с глава тиква, на скелет. Но повечето са и за Riverside. Това са фенери. Вече някои са щастливи. Което е супер, защото тези две двойки, които в момента искат неща и които в момента ги сложих, точно те вчера ми искаха бебета. Искам да ви благодаря за моите първи 3 абоната. Специално благодаря на абонатите ми. Сейнепсае, Оливейра, т.е. много съжалявам, Оливия Оливейра, съжалявам. Не се обиждайте, но това име не мога да го запомня по-лесно. Искам да кажа Джулия Оливейра. Но третия абонат явно не е обществен и не мога да разбера кой е той. Препоръчвам му да не се крие. Така че специално благодаря на Сейнепсае, Джулия Оливейра и на познатия ми абонат. Дано някой ден разбера кой си. А на Джулия Оливейра искам да се извиня. Съжалявам, Джулия. Взеха ми жасмин вчера, затова съм на 60 левел вече, но не от Фейсбука ми, Алекс Протекс. Вчера я ожених и ми я взеха. Да видим дали Джонатан си има деца. Има едно. Тя е малка сладоранка. Да видим дали Моли си има деца. За жалост, не.
Look, Stan, teenager, non dico per me stiamo a flavor, sai? Poi è Master Rival. Днес проведих и в сящ тяло съм доста известен за вас. 60 показвания съм и оттам. 43 пък са от България. Доста ме очудиха, Саш. Какво ли има толкова интересно в моите клипове? Ето ги. Децата ми, Мейсън и Томасито. Така, това беше от мен за днес. Отново искам да се извиня пак на Джулия Оливейра. Е, това беше. Вие не забравяйте да се абонирате, да харесате, да коментирате и да споделяте с свои приятели моите клипове. Чао!